Средновековието в него свършва с изгубването на националната независимост. Само в Стоян Войвода се разиграва ситуация след падението на българското царство, когато все още според драматурга са живи легитимните български владетели. Драматургията ни непосредствено преди и след освобождението се кръстосват разнопосочни тенденции, главните от които са класицистичната колизия между дълга и чувството и романтичната обсесия на страстта. Мисълта за дълга пред изпадналите в беда дунавски българи кара Курум Страшни да предприеме поход, въпреки озвученото от подкупения гадател несъгласие на боговете. Пак тази мисъл кара дъщерята на Георги Тертер Велислава, а в другата версия в Русина, да се съгласи на брак с друговереца за главател Чокос. Понякога дългът пред народа става повод за оправдаване на неблаговидни деяния, като предателството. Страстта по принцип е един от основните двигатели на драматургичното действие. Страстта е страшна сила, била тя за жена, за злато или за корона. Който умее да използва тоя лост, може всичко да постигне. Може агнето да превърне в тигър, а ангела на демон. Четем във Вазовия Борислав. Обсебеността на някои от ключовите актанти от страстта, примерно на Муртагон, Иванко, Ивайло, разбира се, Иван Александър, препраща недвусмислено към върховите поеми на руския класицизъм, т.е. извинете, на руския романтизъм, където героят изповядва или показва: аз знаех властта само на една мисъл, една, но пламенна страст. Цитата от Лярното Вианцири. Вечните човешки страсти в тяхната опозиция, любов, омраза, сила, слабост, вярност, предателство, играят първостепенна роля за изграждането на драматургичните сюжети. Претворените емоции в своята съвкупност не само, че до някъде уеднаквяват разнородните текстове, но и позволяват изработването на психологически профил на редица персонажи, условно категоризирани по принципа на бинарността, като добрия свой, съответно чужд, и лошия свой, съответно чужд. Както може да се очаква, благородните душевни трепети и пориви, жертвоготовност, искрена и възвишена любов към някого или нещо, вярност към род и родина са характеристика на добрите. Докато подлостта, предателството, слабостта са отредени единодушно от драматурзите ни за лошите. Що се отнася до страстта, то добрите я преодоляват, облагородяват или подчиняват, докато лошите изпадат под пагубното й въздействие. Няколко думи за запълняемостта на рубриките до добрия свой чуш и лошия свой чуш. С много редки изключения тези рубрики са константни. Изключение, например, участие вазовата гъркиня Мария, която заради престолно наследието на сина си брани България от гърците и така почти извиква почета на Тертер. Пак вазовият Ивайлов престолът, заслепен от страстта по отнетото му с измамо мацарство, от добрия свой, за малко се превръща в лошия свой. Запълняемостта на рубриките не е еднаква. Почти 100% са представени до добрият свой и лошият чужд. Добрият свой е извънсъсловен, той е владетелят, за когото България е над всичко, Крум, Борис, Симеон, Асен I, чийто образ се подсилва от образите на членовете на семейството му. И храбрият военачалник, персонификация на войската, като Милица, Стоян Войвода, и свещеникът, който носи духовно просветление, и верните слуги, стария войник, дойката на царското чедо, все еманация на народните маси. Много висока е запълняемостта на рубриката «Лошия чужд». Маркерите на чуждостта са националността и конфесионалната принадлежност. Лошите чужди, в съответствие с историческите дадености, вечното противоборство на българската държава с Византийската империя и предосвобожденските борби за църковна независимост, са преди всичко гърците. Те са еднозначно лукави, коварни, интриганти са, при това не винаги в името на горделивата Византия, а често и заради собствената си изгода. Примерите тук са изключително много, за да бъдат изброявани, но ще спомена изключително точната констатация на Николета Пътова, че византиецът в историческите драми не случайно не е военен противник. Битката малко или много предполага честно премерване на силите,
Византиецът успява като носител на раздорите и злото, той е идеологът на низостите. Или ако представим думата на един от византийците интриганти, Мариният съветник и любовник Андроник, нашите оръжия против опасните варвари, вечна язва в живота на гръцкото царство, винаги са били същите. Хитрост, коварство, пъклен ум. Сочи челото си, ето тук е нашата сила. Любопитно е да се отбележи, че отношението на византийците интриганти към техните български помощници е в най-добрия случай снисходително. Това не е отношение като към равни, а като към марионетки в политическия театър. Иначе българите са хондрокефали, сиреч дебелоглави за Кирамара, например, и вероломни варвари. Горе цитираният Андроник казва, че по-скоро можеш се повери на духането на вятъра, отколкото на привързаността на българите. Гракофобията на драматургията ни от 19 век рефлектира и върху, цитирам, замесените с гръцка кръв български царе, които според Войников раздират с меча на най-грозните народоубийствени страсти българи. Тук следва препратка към коварната чужденка, подминавам препратката. В ранг листата на лошите чужди, гърците са следвани от татарите. Веднага ще отбележа на значително разстояние и това е доста любопитно. Едва ли ще изненадам някого с констатацията, че това тюркско племе, изповядващо исляма, до освобожденската ни книжнина е удобната и отчасти безопасна позиционна замяна на турците. Затова, противно на очакванията, татарите понякога, пък макар и за кратко, заемат ролята на благородния противник, че дори и на резониора на автора. Ти си употребил най-коварните, най-безпътните средства, за да се докачиш на българския престол. Ти и твоите сте употребили най-голямите коварства и най-безбожните средства, за да съборите Георгия Тертера и опропастите царството му, след като сте го замаяли, доде сте го докарали до отчаиване. Ти не знаеш ли, че един цар е благословен от Бога? Ти, ако не щеш да почиташ него като такъв, поне царското достоинство трябваше да имаш на почет. Така хан Ногай упреква узурпатора на Търновския престол Смилец. Като изключим бегло споменатите франки, черноверци, т.е. християни в въцаряването на Крума Страшни, кумани на разбойник Дорогуч Вивайло, третата позиция при лошите чужди се заема в един единствен случай – вазовата драма към пропаст от евреите. Това е и хитрата красавица, суетната и пресметлива Сара, която чрез интригите си измества законната царица Теодора, става причина за разпокъсването и в крайна сметка за отслабването на българското царство. Това са и евреите джелати от същата пиеса. За едно бъдещо изследване си оставям паралела с възлюбената на крал Алфонсо, еврейката Рахел, дошла в испанска балада на Лион Фойхтвангер от средновековната драматургия, за чийто образ явно прозира по признанието на немския автор, библейската героиня Адас, която великият персийски цар Артаксеркс въздигнал своя царица и която под името Естер спасила от сигурна гибел своя народ. Впрочем, ще отбележа, че вазовата Сара няма кого да спасява. Тя е заета изцяло с себе си и също е един от вариантите на коварната чужденка. Лошият свой, най-примитивно казано, е този, който пречи на добрия свой, а от тук и на България. Било поради завист като Крумовия брат Муртагон, било като заговорниците Смилец, Елтимир, Гавраил или Иванко. В повечето случаи той е производен на лошия чужд. Ниски влечуги, продажни българи, пазливи слуги на гърците. Така и Вайло заклемява болярите предатели. По-особен е случай с баба Яна, дойката на Боян Магесника. Манипулирана от жена му и вуйчо му и двамата гърци, тя разпространява малвата, че дяволът има пръст в чудесата Боянови и така чрез елиминирането му отслабва България. По отношение на лошия свой, най-радикален е добри войници. Ако днес у българския характер се забележват такива някои слабости, що могат често да препятствуват за развитието на добрите благонадежни качества, с които се показва българинът способен за напредък в душевното образование, то такивато слабости не са собствени на българския характер, а са съпренесли от византийската разкошна аристокрация.
Предмет на отделен анализ би могла да бъде временната трансформация на добрия свой в лошия свой, откривана предимно във вазовите драми Борислав и престолът, трансформация, която динамизира черно-бялата схема. Най-слабо е представен до добрия чужд. Тук диапазонът е изключително оскъден и се изчерпва с няколко образи. Безспорно е единият е на киевския княз Светослав, пиесата Рай на княгиня на Войников, който от завоевател и нашественик се превръща в съюзник, че дори защитник на българите. При посредничеството на Велтман, чрез първата българска историческа пиеса, на нашата сцена се появява благородният войн, рицарят, така да се каже, на езическа Рус, който според летописа Повест за изминалите години винаги предупреждавал враговете си, когато предприемал поход срещу тях. Искам да воювам срещу вас, казвал той. Този образ разчупва черно-бялата палитра. Другият е младия Влах, Рад Лупо, който се жертва заради царица Теодора. Отчасти такъв е и съратника на Ивайло Казимбек, който споделя трагичната му гибел, въпреки противоречията помежду им в миналото и нанесената му някога убитна плесница. Ако обаче трябва да откроя най-важната, най-типичната или най-драматичната страст в българската историческа драматургия, която в повечето случаи задвижва сценичното действие и организира колизията, то бих посочила словолюбието. Честта и славата вземат централно място в ценностната система на средновековието, феномен блестящо анализиран на времето от Юри Лотман. Напомням, за разлика от честта, която е атрибут на феодала и има материално покритие, славата е награда с идеален характер и като такава е атрибут на този, който няма нужда от материални знаци, т.е. на суверена, и то при условие, че той реализира висшите норми на рицарско поведение. Какво е славата за нашите драматурзи и техните герои? За Тертер от Ивайло славата е присъща на великите души и е противопоставена на щастието. За щастието не се иска никакъв труд, но за славата трябват велики дела, голям труд, големи дарби и подвизи на бойните полета. Ивайло вече е много голям, за да мисли за щастие, той може да мисли само за величие. В него се и заключава щастието за Ивайло. За самия Ивайло пък славата е вино, с наркотичен, както бихме казали днес, ефект. Той заявява: аз пих вече от чашата на славата, аз жадувам още за слава. Искам слава, слава. Да се опия до зашеметяване от слава. Изгубих щастието, искам славата. При Войников наблюдаваме опит за категоризиране на понятието. За храбрия войвода Милица истината слава не се състои никак в златните палати, а в кръвнясалото поле на Марса. Истината слава вече предполага наличието на неистина такава. Впрочем, Светослав Тетер вече е противопоставил напълно в духа на западноевропейския класицизъм или на гражданския романтизъм на руската литература собствената лична слава, която не отива по-далеч от гробните врата, на великата слава на общото отечество, която е вечна. В този контекст славолюбието се покрива с стремежа към лична слава и придобива отрицателна конотация. Освен че е сляпо, то е една до толкова заслепителна страст, защото мнозина са затворени очи са влезли в гроба без всяко съмнение. Впрочем, в драматургията на Войников се открива и по-лек, почти неутрален случай на употреба. Славолюбието е оня грях, в който завистникът Муртагон упреква брат си Крум. Брат ми е дотолкова славолюбец, защото мисли да обсеби всичката слава на света. Муртагон иска славата за себе си и е готов да я постигне с всякакви средства и на всякаква цена, т.е. той е заразен, така да се каже, от бацила на славолюбието. Славата в вазовите драми Ивайло и престолът е мерило както за самия Ивайло, който я обича повече от възлюбената си, така и начин за характеристика на любимите му жени. Ако Кремена бяга от славата, за да не напъкости на Ивайло с простия си род, то сърцето на Стайна е омаяно от същата тази слава. За привикналия да бъде начело и непременно в обкръжение на славата герой, славолюбието става синоним на властолюбието. Славолюбието става синоним на честолюбието. Червекът на честолюбието гризе сърцето ти. Омразата към Тертера забуля очите ти и замъгля
ума ти. Обреква го болярина Кудеслав. Друг синоним на славолюбието, който засилва негативната му аура, е властолюбието. Гръкът Исак Фиванко го определя като демон, който накарва човека да потъпква и най-светото нещо. И обич, и признателност, и честност, и всички други подобни глупости, които човеците кръсили с име високи и благородни чувства, всичко това е нищо за този демон. Именно този демон тласка Иванко към престъпление. Нека отбележим, че в анализирания корпус се среща и пародийният вариант на негативизираното по законите на романтизма славолюбие. Мечтаната, но така и не получена от Смилецовата жена Кира Мария или Кира Мара Корона, като на царица Елена. За мен беше особено любопитно да видя как тези драматични и драматургични страсти по българското средновековие отекват в творчеството на един руски емигрант, граф Николай Зубов. Между другото, тук на флашка имам негов лик. Ако може някой да ми помогне, на флашката е само този файл. Тоест, за мен беше любопитно да се запозная с погледа отвън към нашенските емоции и изобщо с усилията на един потомствен руски аристократ да се впише в българската културна среда. Граф Николай Зубов стана известен на българските русисти сравнително наскоро благодарение на... Ще моля за увеличаване, ако е възможно. Благодарение на изследванията на колегите Христо Манолакив и Галина Петкова, които го показаха като журналист и поет. Преди да го представя като драматург, ще кажа няколко думи за този нестандартен автор. Зубов произхожда от древен болярски род, чието корени се откриват в първата половина на 13 век. Галя Петкова предполага, че е син на генерал-майор Георги Зубов. Въпреки графската му титла, а тя е била възстановена за тази генеалогична линия през 1914 година, не открих родствена връзка с известните графове Зубови, дали на Русия един имперски любовник. Става дума за екатерининския фаворит Платон Зубов и един цареубиец, при това едноименник на нашия автор. Важно е да се знае, че нашия Зубов е възпитан в лоното на руската класическа литература. Той постъпва в знаменития царско-селски лицей точно 100 години след Пушкин и учи в него до закриването му през 1918 година, след което продължава образованието си в Киевския университет Свети Владимир, едно от най-престижните висши учебни заведения на царска Русия. Минал по маршрутите на гражданската война в Южна Русия. През 21-а година корнетът Зубов вече е забележима със своята енергичност фигура в така наречената Руска София. Той е редактор-издател на вестника Руская правда, организатор на книгоиздателството Руская библиотека. А по това време той е само на 23 години. Зубов умира много млад, на 27 години, в Париж. Първите си литературни опити, предимно стихотворения и драми, прави още в лицея, като постоянно декларира верността си към традициите на руската класическа литература. Изостаналостта от новите форми на изкуството, за което е упрекван, за него не е порок, а предмет на гордост. Той заявява, че старият Пушкин му е по-скъп, отколкото новите Горки и Блок. Проявява се в трите основни литературни рода, автор е на няколко стихосбирки, пиеси и романи. За свое образцово произведение смята мистичната поема Абадона, която се позиционира в руслото на Лермонтовите демони Азраил. Драматизмът на славното българско минало се превръща за младия руски автор в шанс да се приобщи към българската култура. Така се появява драмата му Ирина, царица на българите, трагедията Цар Самуил, преработвана като Йоан Владислав. Не съм открила до сега тези текстове, но, както разбирате, винаги има надежда. И, разбира се, Крум Хан на българите, исторически картини в стихове.
Подобен опит за културна интеграция чрез българска проблематика сред руската емиграция у нас, доколкото ми е известно, не е правен. Пиесата е написана през ноември 1920 година, след като Зубов два месеца изучава българската история в Народната библиотека. През април 21-та тя вече е театрален факт. Представлението в Свободния театър преминава, както отбеляза вестник Мир, с шумен успех. Присъствието на руски емигранти от различни кръгове, сред които началника на генералния щаб и на български обществени и литературни дейци, вече е знак за продължаване на традиционния културен диалог в новите условия. Противно на очакванията за вписване в местните историографски, защо не и литературни традиции, Зубов им опонира, като противопоставянето му е в полза на главния герой. Той пише: обикновено Крум се представя пред всички като суров воин и полуварварин, който обича да воюва. Граф Зубов, авторът пише за себе си в трето лице и по същество по този начин се само представя пред българското общество. Та граф Зубов даде да се разбере, че Крум е бил много миролюбив и че не е правил война заради войната. Ако прозвището Страшен е справедливо, то това е само по отношение на враговете. Драматичната ситуация е противоположна на тази от войниковата драма. Героят е показан в края на житейския си път. Действието се развива в продължение на 3 години, като на сцената последователно се появяват цариградските палати, доколкото така съм осведомена, те липсват в българската историческа драма от разглеждания период. Лагерът на Крум до Несебър, в околностите на Цариград, лагера на Крум в Тракия. В експозицията е показана приемната на византийския император с дворцовите интриги и кроежи, с подигравките към варварския хан Крум. Завръзката е отхвърлянето на Крумовото предложение за мир като унизително за Византия. Нищо, че в основата му е подписаният някога договор между император Юстиниан и хан Тервел. Образът на суровия български владетел, обкръжен от верните си съратници, славяни и българи, се изгражда контрастно на образите на византийските императори. Изнежения Михаил Рангове и заменилия го на трона лъв, който противно на собствените си принципи се съгласява противника му, т.е. Крум, да бъде вероломно убит из засада. Крум милее за всяка пролята капка българска кръв, стреми се към мир, но не се страхува и от война в името на България. Съдбата го среща със знатната гъркиня Елена. Ревностната християнка се влюбва в хана и, жертвайки свободата си, прави отчаяни опити да го склони да приеме християнството. Диспутът за вярата помежду им, по време на който Елена изпада в религиозен екстаз, а Крум се вбесява, завършва трагично за българския хан. Той получава видение, тук ситуацията е почти по Морис Дрюон и Железния крал, в което е нападнат от кръста. Умирайки пред вратите на Цариград, той заедно с властта успява да предаде на сина си Умуртаг политическия завет – единството на славяни и българи в името на България. Анализът на преимуществата и недостатъците на пиесата на Зубов не е наша цел, защото за нас е важно да установим доколко и евентуално как тя се вписва в обрисувания преди малко български драматургичен контекст. Носители на положителни качества в пиесата са не образованите гърци-християни, а варварите българи, представени като монолитна маса. Впрочем, както и при Войников, те почитат бог Перун. Гърците си остават главните противници на българската държавност, след тях има подли интриганти и вероломни царедворци, но има и храбри войни. Например, император Лъв и тези войни страдат, когато съветниците им ги въвличат в низости, като планираното убийство на Крум по време на преговорите за мир. За разлика от българските си предшественици обаче, Зубов не изпада в гръкофобия. В тази връзка искам да се позова на един любопитен факт. Руските емигранти у нас през 20-те години, особено тези, които живеят в провинцията, са силно впечатлени от трайно отрицателното отношение на българите към
към гърците. И има случаи, когато руснаци, чието фамилии по звучене напомнят гръцките, като се наймат на българска служба, се преименуват. Така, например, преди да постъпи в духовата музика на един от кавалерийските полкове, руснака Костя Пахиопулу става Коста Попов. И по това име той фигурира в документите. Причината за отсъствието на гракофобия при Зубов, струва би се открива в руските представи за Гърция, като един вид прародина на духа. Тук може да се тръгне още, нали, от средновековието, по-специално от брака на Зоя Палеолог с Иван III, да се стигне до там, че през 18 и началото на 19 век гръкославянско вероисповедание фактически е синоним на православието в Русия. И още една любопитна отлика. Става дума за гъркинята. Ако гъркинята е хубава, при българските драматурзи тя е стръвта за бъдещия предател българин. А примерно, ако е грозна, тя е съучастник на мъжа си в пъклените му кроежи срещу българското царство. Веднага искам да поясня, че гъркините на Зубов са по-различни. Влюбената в Крум Елена фанатично защитава християнството, но заклеймява коварството на сънародниците си, от което явно страда. Тя казва: Боже, каква низост за християните и какъв порив на езическия хан. Войствената, за разлика от съпруга си, императрица Прокопия, пък напомня за митичните амазонки. Гръцките женски образи на места явно звучат пушкинови акорди, например от стихотворението «Гъркинята». С други думи, карето до добрият свой чуш и лошият свой чуш е трансформирано до неузнаваемост. Лошият чуш не е чак толкова лош, собственият лош отсъства, чуждият чуждия добър, имам предвид конструкторът на стенобойни машини Евмати, става в края български войвода, т.е. свой. От пиесата на Зубов е изтръгнат и нервът на българската историческа драматургия – славолюбието. Крум няма нужда от него. Той е славен априори като образцов владетел, пък и сред неговите подчинени няма предатели. Славолюбието не е властовия потик даже на византийските императори. Те се имат за целта придворни интриганти. Лакмусовият ефект на пиесата на Зубов позволява по този начин, като национални особености на българската историческа драматургия от разглеждания период, да бъдат посочени еднозначно, хомогенно, отрицателният образ на гърците, т.е. външния фактор и, така да го кажем, и разграждащата сила на славолюбието, вътрешния фактор, които водят българската държавност към пропаст. Извън обсъга на внимание останаха много въпроси, като например този за ползваните източници, особено интересен с оглед на писателя-историк Войников, връзката славолюбие-легитимност, руската традиция в представянето на страстите български, сценичният резонанс на анализираните драматургични текстове, историческата драма като съдържателен и структурен конструкт на съвременната, имам предвид театралното представление в Къшове. Извън анализирания драматургичен корпус останаха и текстове като драмата «Кардам страшни» на Тодор Хаджистанчев, пиесите на Владикин, Девянка и Светослав от Константин Величков. Впрочем, те биха уточнили нюансите, но според мен едва ли биха променили общата картина, която се постарах да представя. Благодаря за вниманието. Благодаря на Радослава, която всъщност най-стрикно се придържаше към замисъл и да представи един корпус от текстове, в който от гледната точка на проекта.